not looking. Продават тук Sasquatch Expedition кампер. Специален кампер за експедиция. Можете даже да го спечелите. Тук са баркода. I told them they can win the thing. С такъв кампер ще ходите в Бургас на морето. Някой може да ходи в Научен или в село Желево и вода за риба. Идва с всичко тук 100% затворено, няма да е отворено. Те на ключ. Австралийска компания 23Zero. Тая палатка аз съм имал първата палатка, която съм купил, голям буклук, хич не я харесвам. Това е просто моето мнение, не ги харесвам и това. Имаш колко, имаш тия пропейн, тук имаш пропейн от тая страна, значи много багаж, много работи. Идва с All Terrain Tires, с гуми, с BFG Goodrich. Нашата приятелка